Странно обаче няма комари. Няма, да. Как така в тая гора, иначе трябва да е пълно. Защото тук няма река наблизо, тя е по-нататък. Прескочи от другата страна. Как да прескочим, вече че е високо. Засилваш се, прескачаш. Засилка. Айде да ходим да експлорнем другите. Бъди резачката, айде, Петя снима. Аз записвам филма. Записване. Въди електрическата резачка. По-точно бензоната. За сега всички са все още тук. Ето Фотин, Ниво Още не сме облечени от и извънземни. Тони. След малко ще има абдъкшън. След малко ще се приземят. Къде са Вторият идат? филм в историята снима с iPhone. Снимаме новата част на досиета Хикса. Като казах, тези извънземни се сетих. Но един приятел, Краската, и той един път ходил да взема... Спри го, да е.